Добре дошли в канала на Life Store. Днес с вас ще приготвим една лесна растителна панакота без захар. Тя се приготвя само с няколко съставки и отнема изключително малко време за приготвяне. Започваме като поставим в подходяща касерола овесено мляко или друго растително мляко по избор. Към него добавяме и бурбонска ванилия, половин чайна лъжичка агар-агар и еритритол на Life Store. След това разбъркваме добре и отправяме върху котлон, като изчакваме да заври и го варим за няколко минутки, за да активираме агар-агара. Ето така ще изглежда нашата смес след като заври и я прехвърляме в подходяща форма за панакота. Нека да не ви притеснява, че е толкова течна, повярвайте ми, ще бъде прекрасна, кремова и ще стегне идеално. Отправяме в хладилника да стегне. И ето така, вече сме готови. Както виждате, имаме една прекрасна текстура на панакота. Украсяваме с пресни плодове. Аз избрах боровинки. И сме готови да опитваме. Бъдете здрави и сити с Life Store!